Така, вижте, любовта е нещо свято с нещо. Тя е привързаност, грижа, привличане, симпатии към съпругата ти и съпругата към тебе. Вярност, значи преданост, превързаност, искреност и честност да бъдете. В добро и зло, в изпитание, заедно да бъдете. Докато един се замине от този свят. Знаем, смъртта ни ще наразли рано или късно. Така. Пред Царството Небесно представяме Василка Иванова. Съгласни ли сте да вземете съпруга си в любов, в вярност, честност, добро и в изпитание? Добре. Не съм ти дал възможност да си помислиш още. Петър Христов. В любов, вярност, честност, добро, в зло, изпитание взимаш и тази жена Василка Иванова за твоя съпруга. Чакай сега. Тези са стари години. Сега от днес нататък новото начало ти идва. В духовност. Взимаш ли тази жена в твоя живот? От сега нататък. Докато се разделите чрез смъртта. Така. Тогава нека Бог да ви благославя. След малко, което ще се помолим. Нека извикаме кумовете също, които ще са свидетелите. Така, от днес нататък те са свидетели за вас. Но и ние сме свидетели, но и Царството Небесно е свидетели. Сега ние цялата църква ще се помолим за благословение на вашия брак. Ще се помолим. Бог да ви благослови брака и Царството Небесно, което ви вижда. Днес тази голяма чест и привилегия, която имате, застанахте пред Бога, днес това се записва горе. И Небесното царство се радва. Амин. Брат Алексей, заповядай напред да се помолим за тях. Айде, църква. Господи славни Боже, помазваме този мъж и тази жена. Боже, в името на Исус Христос, в живот, в вярност, в любов, в кротост, в себовоздание и в вярност към Тебе, Създателю мой. Ние ги помазваме в името на Исус. Искаме, желаем, Господи, бракът им да бъде осветен чрез Тебе. Ние искаме, желаем, Господи, те да бъдат благословени. Искаме, желаем, Господи, Създателю мой, те да живеят, Боже, и заедно да извървят пътят пред Тебе, Господи. Боже, ние ги поверяваме Твоята ръка и застани между нас, между тях, като тройното въже. Хвани ги за ръка, този мъж и тази жена, Създателю мой. И нека Ти да ги водиш като пастир в живота им, Господи. Ти да им бъдеш, Господи, пътеводителят. Ти да им бъдеш, Господи, Създателю мой, светлината в живота. Ти да им бъдеш, Господи, опората в живота и канарата в живота, Боже. Нека виждат, Боже, с очите на сърцето Твоята слава. Ние ги благославяме в името на Исус Петър. Благославяме Василка в името на Исус Христос. И нека, Господи, живеят в вярност към Тебе, Създателю. В вярност към Тебе. Разчупваме всичките проклятия на дяволът и обвинения върху тях в името на Исус Христос. В името на Исус Христос ние провъзгласяваме благословение. Благословен да бъде отровата на жена му, благословен да бъде той като мъж от Авраамото потомство, които са. Благословени да бъдат децата им, благословени да бъдат, Боже, настоящето, бъдещето и потомството им. В името на Исус ние искаме, желаем, Господи, да ги опазиш. И нека, Господи, сила
да им дадеш и помазание в изпитание, в трудности, в любов. В името на Исус, Боже, аз Ти благодаря, заедно с моите братя. Благодаря Ти с моите сестри, които сме тук. И аз Ти благодаря за тази двойка, Господи, за този мъж и за тази жена, които направиха крачка да се доближат, Боже, в Тебе. Винаги да имат сърце, преданост, винаги да имат сърце, които да Ти служат, винаги да имат сърце да Те търсят, защото Словото казва, който ме търси, той ще ме намери. И аз Ти благодаря, Господи, че Ти си ги намерил, но благодаря, Господи, които Те Те търсят чрез сърцето си, Създателю мой. Отче, предоставям ги в Твоята ръка. От днес нататък Ти имаш грижата за тях. Така Те моля, Господи, за свидетелите. Благославяй ги, Господи. И аз Те моля, благослови тази жена и този мъж. Моля Те в името на Исус, освети животът им. И аз искам, желая, Господи, да отвориш очите на сърцата им, Господи, за да Те познаят не с ума си, но с сърцето си, Господи. Така Те моля, в тяхното семейство нека има живот, живот чрез Тебе, Създателю мой. Тази вечер, Боже, промени помисли, промени тази вечер животища, промени, Господи, именно и събуди тази вечер крепости в името на Исус. В името на Исус искам и желай, Господи, Твоето решение да действа във всеки един в животът му, в името на Исус. Ти си святият, Ти си чудесният, Ти си превъзходният Господ, Бог, който си цар на царете и княз на князете. Искам и желая, Господи, Създателю мой, именно, Боже, да живеят в святост и да Те търсят. Всичко това ние Ти благодарим в името на Исус Христос от Назарет. И нека кажем заедно Амен. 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 Зато ли обичаш? Благослови нема, благослови нема, Дева. Айде, църква. Благослови нема, благослови нема, благослови нема, Дева. Жанава, ма животи тере бастенде, Жанава, мой лоси тере бастенде, Жанава, moj nosi tere bastante Janava, Janava, moj životi tere bastante Janava, moj nosi tere bastante Janava, tere bastante Janava. Благослови неман, благослови неман, благослови неман, Дева. Благослови неман, благослови неман, благослови неман, Дева. Благослови днес мои животи, мои животи, амаро животи. Исусе, благослови днес мои животи, мои животи, амаро животи. Изцели ме, кажа мангеме, да славина в добрала. Изцели ме, кажа мангеме, да славина в добрала. Исусе, Исусе,
усиняна Те. О, Исусе, о, Исусе, Исусе, усиняна Те. Амен. Петре, не сме те обявили за мъж и жена вече, бе. Обявяваме за мъж и жена и съпруг и съпруга. Може да целуниш булката, разрешавам ти вече. Орчо! Целуни булката ни! Хайде, една целувка. Браво! Така, най-важната част остава. Петре, официално от църква Емануил, за което ще помоля после, нали, Ангел и Диана се подпишат като свидетели. Това е брачното свидетелство от църква Емануил Den Haag, за което вече си официално тук увенчан в тази църква. Преди 2000 години Бог те е видял тук. Преди 2000 години тук да получаваш този документ, но и тук да те представяме пред църквата. Амин. Бъдете благословени. Затова, че ние продължаваме с песни. Нека да хвалим и величаем Господа. Петър и Йоанна отиваха в храма, 9-тия час на молитва. Там видяха един човек да проси милостиня. Петър и Йоанна отиваха в храма, 9-тия час на молитва. Там видяха един човек да проси милостиня. И ето думите на Петър и Йоанна. Айде! Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи. И ето думите на Петър и Йоанна. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи. Той като скочи и се изправи и проходи здраво. И влезе в храма с тях и хвалеше Бога. Айде, църкво! Той като скочи и се изправи и проходи здраво. И влезе в храма с тях и хвалеше Бога. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи. Ajde te giljava samara de vleske, kaj kjerga sa men sa para čudesa. Hej! Ajde te giljava samara de vleske, kaj kjerga sa men sa para čudesa. Hej! Ajde te giljava samara de vleske, kaj kjerga sa men sa para čudesa. Hej! Ajde te giljava samara de vleske, kaj kjerga sa men sa para čudesa. Dosta sinda sa me, isterinda sa me, amnaristă, večna te služina. Dosta sinda sa me, isterinda sa me, amnaristă, вечно те служина. Хайде всички заедно. Хайде те гилява самаре де влески,
kergasame sabare чудеса. Хей, хайдете гилява самаре девлески, kergasame sabare чудеса. Хей, хайдете гилява самаре девлески, kergasame sabare чудеса. Хей, хайдете гилява самаре девлески, kergasame sabare чудеса. Алелуя! Само tu, si няма родел, само tu, si няма дъга, само tu, si няма родел, казвали на самена Кана. Само tu, si няма родел, само tu, si няма дъга, само tu, si няма родел, казвали на самена Кана. Искаш ли? Само tu, si няма родел, само tu, si няма дъга, само tu, si няма родел, казвали на самена Кана. Амен! Петре, има едни подаръци за тебе от църквата. Но искам да ти кажа едно нещо. Блажен е онзи, който се получава ден и нощ върху Словото на Бога. Той ще бъде като дърво посадено при бистри потоци. Така, най-големият подарък от сърце, от цялата църква, са две Библии. Едната Библия е за теб, а другата е за твоята съпруга. И пожелавам ти и искам в името на Исус твоето сърце такава ревност да има, че ден и нощ да си върху това слово. Като Исус навие, брате, 1:8-9. Тази книга, вече цитирахте го? Точно това, че го знаем. Амин. Ами ако не знаем, няма да говорим, бе. Затова, че тази книга на живота да ни се отделят устата. И от днес нататък, ако ти не четеш, ще ти взема пръчката. Това искам да ти кажа. И ти, Василке, ако той не чете, ти да му четеш на главата. Вече сте една плът. Затова, че искам заедно да бъдете в благовестието, да бъдете в Господа. И да привличате, да бъдете сол и светлина пред човеците. Алелуя! Нека да дадем славата на Бога. Затова, че Петре, не забравяй пред кого стоиш вече. Не пред пастирите, пред Господа, пастирът на живота. Предавам те в тази ръка, така от днес нататък да обичаш ближния си както себе си. Не забравяй и брат ти, свидетел, който и сестра ти, да ги обичаш. Така, тук предаваме тези подаръци към тебе като знак за благодарност и към обич към тебе от църквата, но също имат и кумовете, така може да им кажем, свидетелите, да подарят нещо за тебе. Вижте, надявам се още бракове да има. Надявам се не само тук и при брата Алекси да имат масово. Но май станахме нещо, сестрата също има подарък. Охо, виж, тя също в благославие с този подарък. Хайде, Петре. Амен. Ние откриването ще направим от Петър. И Петре, надявам се да не нас забравиш. Спомни си, когато или царството небесно за нас. Още подаръци има от църквата. Заповядайте, сестри. Гостите ни. Пастирката.
Мъжа да се грижи за жена си, както Христос възлюби църквата. Това са силни думи. Христос възлюби църквата. Христос предаде себе си жертва за църквата. Затова Христос е за нас голям пример. Така и ти се грижи за жена си. С любов, с търпение. Словото ще те помъдрява. Словото ще те издига. Словото ще те наставлява. И каквито бури да дойдат върху теб, ти ще устояваш, защото ще имаш основа. И Словото е преградата ти, оградата ти в живота. Когато уповаваш в Христос, Той никога няма да те предаде. Той винаги ще бъде с теб. И през каквото да преминаваш, Той ще те изправя. Бъди смел. Бъди смел. И силен. И храбър. Така се обръщам и към тебе, Василка. От него зависи дали ти ще бъдеш украшение на врата му, като огърлица. Но също казва Бог, както със страхопочитание сме към Бог и се плашим от Господа, така и съпруга да бъде в живота ни. Бъди като добродетелната жена. Прочети пред 41 и ще видиш, добродетелната жена е много красива. Добродетелната жена, амин, тя е мъдра. Бъди благословена, един малък скромен подарък. Обичам ви, семейство, обичам ви. Амин. И какво казва? Разумната жена съгражда дома си. Вие сте една плът и вече изграждайте дома си. Амин. Сестрата? Благодаря на Бог, че го познаваме. Наистина мога да ви кажа днес, че мнозина, които от много години, дълги години са в служения, не могат да правят тези крачки, които ви правите. За много кратко време направихте много крачки за Господа. И наистина пожелавам ви Исус да бъде винаги тройното въже помежду вас, което никога няма да се къса. От каквото да преминавате, от каквато буря, от каквато битка, Той винаги да бъде в ден на напаст в помощ за вас. И да ходите от слава в слава, да благоуспявате и чрез вашия живот да докарате други за спасение. Бъдете благословени, обичаме ви. Вие сте част от нас. Лечи се, че си на дякон жената. Петре, хубави пожелания. Надявам се да се взел пулката. И това е най-големият ни приятел сега. Той ще каже също нещо. Петре, хайде кажи нещо сега и ти. Чакай, Петре, има още хора, които искат да благословят. Снежана, Македония. Слава на Бога, брати и сестри! Тази вечер служението е нещо прекрасно. Искам да ви кажа нещо. Аз се вярвах в Бога, прекарахме голямо изпитание, но вярвах пак в Бога. Дойде моя приятел, Найден. Той ме е като брат. Уважавам го като мой брат. Дойде с неговата си жена, благословена да бъде в България със семейството си. Дойде в гости и ми казват: абе, брат, гледам те, скромен си, добре си, вярваш в Бога, айде с нас на служение. И аз не знаех, че нашия брат, пастор Алекси, че има такова служение, аз не знаех това нещо. Викам: Найдене, къде ще ходим на църква?
Викам, той вика, как бе ти, не знам, викам, не знам. Той вика, пастор Алекс. И аз се очуди, викам, сериозно ли, викам, нашия Алекс пастор? Да, вика, той вика, колко вече години пастор. Браво, викам, Бог го благословил. Брат Батко, вика, де му е дякон. Наши, познаваме се доста години от Гърция. Искам да ви кажа за любовта, какво значи. Имаме благословена пасторка на брат Алекси, жената. Учувахме в тялото служение, потръгнахме оттам. Оттам ми дадаха волно откръщение. Оттам ми са първите стъпки към Бога. И тези хора ми казаха, вярвай винаги в Бог, че Бог ти е върнал сина, гледай се направо и не греши по пътя си. Тези думи няма да ги забравя с от брата Алекси и от пасторката. Спряхме да я чуваме там на служение. Вижте какво значи любовта. Нашата пасторка се молише денонощно за нас. Викаше, о Боже, тези млади чеда взеха вонно, а вече не идват на църква. С плак се молише. Но аз като извъннах и към пасторке, ние очуваме на служение. Просто горе ни е по-близо. Не сме оставили Бога. И тя се зарадва и каза, Боже, мерси за молитвите, Бог да те благослови, Петре, че не оставихте служението, че вярвате в Бога, няма да че къде ходите, че вървите в Божиите стъпки. Значи на първо място е любовта, братя, сестри. Трябва да сме нежни, любезни, да не се огрубяваме. Единият брат да копани в дупката, другия да го вдигне, другата сестра копани, сестрата да помогне. Нека да се обичаме. Амин. Защото ако го няма любовта и надеждата и вярата също го няма. Важно е любовта. Ни гробете, ни кълнете. Оставете всичко Бог да ви променя живота. Защото аз вече от тук нататък така съм направил. Оставих семейството си, бащите си, майката си, отреках се от всичко. Съм оставил в Божиите ръце. Защото доктора ми каза, той беше твой, вече не е твой, той е на Всевишния. Бог ми го върна. И аз съм благодарен на Бог, че сина ми сега на 11 годинки, че говорим, че споделяме и така нататък. Бъдете живи и здрави и Бог нека да благославя и винаги да сме така щастливи в Божието присъствие и да се молим едно за друго, за брат си, сестрите си, да въздигаме Бога. Амин. Добре, ти само каза за повярването си, нещо за брака не каза. Как се чувстваш? Като оженен мъж. Нека Господ да благослови. Той ще го обясни дали някои други млади, Нали? които ще направят тази крачка. Надявам се, това, което си направил, най-великото решение е да следваш Исус. Има и на предвид, че ден и нощ да си пред Бога. И Бог познавате най-добре, братко и сестро. Затова, че бъдете благословени и в брака ви нека бъде благословен от Господа нашият Бог, който е на небето, Исус Христос, за всички нас. Нека бъде за славата на нашият Бог Отец. Амен. Затова, че продължаваме хваление, да се молим тогава. Господи, славни Боже, ние Ти благодарим за тези, които са жертвали и тези, които са дали, но и тези, които ни са дали, Те моля да ги благославяш стократно. Благослови тези финанси, Господи, ние Ти благодарим, Господи. Знаеш, че тези финанси за какво са предназначени, Господи. И ние, Господи, всичко се надяваме на Тебе. Знаем, че всяка една нужда да Ти снабдяваш. И уния, които нямат работа, благославяй ги, Господи. Благослови, Господи, Създателю мой, всичките си светии по цялата земя. Защото издигаме очите си към хълмовете, но помощта ни е от Господа. Амен. Амен. Когато нямам думи, ще пея алелуя. Когато не чувствам, ще пея алелуя. Когато нямам думи, ще пея алелуя. Когато не чувствам, ще пея алелуя. Когато няма какво
какво да кажа, ти ще говориш, когато няма път напред. Ерихо ще събориш, да Боже, когато няма какво да кажа, ти ще говориш, когато няма път напред. Ерихо ще събори. Хайде всички заедно! Халелуя! Това е за теб! Халелуя! Всичко вътре в мен! Халелуя! Халелуя! Това е за теб! Халелуя! Всичко вътре в мен! Всичко вътре в мен съзнава, че Той си Бог. Всичко вътре в мен Те хвали, Те хвали. Всичко вътре в мен осъзнава, че Ти си Бог. Всичко вътре в мен Те хвали. Амен. Алелуя. Всичко вътре в нас ще хвали Господа. Затова, че тук сме за да хвалим Господа и да му благодарим. Затова, че брат Петре, пожелахме ти в Господа да си винаги. И другото, не забравяй, че Исус има план с теб. Затова, че преди да придобиеш образ и подобие, казва избрах те. Но и 138 псалом на Господа казва, създадах те чудно. Но съм ти очертал и книгата на живота тук на земята. Затова, че нека да сме като Павел, пътя да извървим и вярата да опазим. Амин. Всички би трябвало така. Трябва накрая клещата и само едно искам да разберете, църкво, че ние трябва да приемем солото на сериозност. Времето лети, а ние не знаем на къде сме още. Затова, че Бог да ви благославя. Петре, благодаря ти, че се видях с тебе. Първо, леглото ти качи горе в Споровек и второто видях в служение. Трето, живея, но още малко съм с него. После няма да ме има между него. Това го казвам, защото който взимаш, който се получил, но има и напреди, че тази зума да го кажа, значи много рядко го казвам. Още малко съм с теб, докато Господ ме държи. После няма да имам между у вас. Ще съм някъде, където Бог ще ме посади пак. Така че, църкво, продължаваме и сега брата е взел храна, искам да ви подчертая. След малко, след тази последна песен, която ще изпълним за сега, ще се преместим от татък, брата е взел храна, да почерпи нас. Било с лимонада, с това, което е имал при сърце, за да се нахраним. И пак ще пеем, но да споделим един на друго, да се познаем един на друго. Така че благодаря на Господа, че братята дойдаха от другата църква, направиха тази крачка. Надявам се някой път и аз да дойда там. Не, надявам се, вярвам, че ще ида там. И щом вярваш, тръгни по водата и ходи, братко. И аз ще ходя по водата заедно с тебе. Така че вярвам, че ще бъдем, нали, на гости при вас. Бог да ви благославя и винаги бъдете благословени и винаги така в благовестието. Така, Петре, аз съм до тук с теб. Откъщи ще се разправям с теб. Така. Добре, двамата дякони, заповядайте да се молите за тях. Още да ти спращаме ли? Да се молят за теб. Давай, има още да ти кажа, ще се изредят душата. Не, ето това нахалство, той трябва да го премахне и да знае, че край на краищата ще му дърпа мушите тия, които са магаришките. Брат Алексис оператор стана.
Моисей пак застана. Каза, защо ще ги отбиваш, казва? Нали ти си ги избавил, казва. Хората какво ще говорят? Избавил си ги, казва, от робството, за да ги убиеш в пустинята ли? Той пак застана там. Така и ти си нахален, за твоето благословение. Така че да знаеш, че твоето желание може да промени съдби. Искам да ви кажа едно семейство. Обичам, но Бог ви е възлюбил. В песен на песните 8.6 казва там, че любовта е силна като смъртта. Но любовта, казва, победи смъртта и яда. Така че искам от тук нататък, как всеки един го изтрах за смъртта да не умира и не иска да бъде близък с нея, така вашата любов да гори, да не искате да се разлите един към друг, а винаги да сте в любов. Амин? Амин. Амин. Нека всички да издигнем ръцете си и да се помолим към тях, да ги благославяме, защото знаем, че това, което се благославя, това ще им бъде в живота. Така както на земята, така е в небето. Амин. Боже, насили ти на славата. Алелуя. Ние ти благодарим за това, което ти правиш с това семейство, Боже. Ето, Боже, аз ги прибравам в Твоите ръце и те моля за техния брак. Боже, огнени стени около него, до негово семейство, Боже. Нито една стрела не изпълнява до брагът му, до животът му, до плътта им, Боже мой татко. Ние те молим за Твоите ангели и архангели, самия ти да бъдеш защита за тях, предна, задна и странично, Боже мой татко. Да бъде, Боже мой татко, това, което ти си го видял. Боже, ако апостол Петър при първото си благовестие и проповед се покаяха 3000 и следваха Исус, Боже, ти му даде оръжие и аз те моля в името на Исус Христос, Той да благовества с това Слово, Боже мой татко. И не 3000, а 30 по 3000 да повярват и да бъдат спасени, Боже мой татко. Употреби го за Твоята слава, Боже мой татко. Молим те за това семейство, Боже мой татко, да върви от слава в слава, от Твоите богатства, Боже в слава. Не отнемай присъствието си. Никога криза в живота ти има Твоето присъствие. Никога криза от Твоята любов върху тях, Боже мой татко. Ти си добър, благ и щедър Бог. Затова, Боже, аз те моля, ти да бъдеш на тях, в тях, зад тях. Така те моля, Боже мой татко, след това, което те направиха, те вече са една, Боже мой татко, и ние те молим за тяхното семейство, за децата им, да растат, да ги възпитават в Господа, Боже мой татко, да растат, да крепнат в Господа, Боже мой татко, този дух, който е. Благодарим ти, Исус, те молим, Боже мой татко. Това, което ти каза, да бъдат святи, нека да бъдат святи, Боже мой татко. Да бъдат соли светлина на тази земя, Боже мой татко. Покриваме и с кръвта на Агнето, която е защита и покривалка на Алелуя. Амен. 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 Пред тебе съм видял едно нещо преди 2 седмици. Еремия, ти не знаеш да четеш Божието Слово, но Бог ще вкара Божието Слово в това. Отче святи на силите и слава. Амен. Ние ти благодарим за тези светии. Амен. Ти си ги видял преди съзнанието на света, Отче святи, за да те прославят от живота, Отче святи. Ти си благословил живота им и децата им, Отче святи. Ние ги предоставяме в Твоето царство, свещенство, Отче святи. Искаме те да са в един дух, една вяра и в любовта, Баща Небесен. Сплотявай ги в пътя си, и в трудни моменти, и в слаби моменти, Баща Небесен. Единият от другият, Баща Небесен, да свети в тъмнината. Да свети в тъмнината, царството да разширяват чрез Тебе, Баща Небесен. Амен. И пътеките им да бъдат прави заради името си. Ние ги благославяме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амен. Халелуя. Нека да отидем. Съща
Славата си тук сега, Господи, върши чудеса, издигаш духа си над нас. Усещам славата ти тук сега, Господи, вършиш чудеса, изливаш духа си над нас. Айде, църква! Над нас. Яфе, Рафа, Елохим, Жада, Ире, Адонай, ще се прояви, ще се прояви. Яфе, Рафа, Елохим, Жада, Ире, Адонай, ще се прояви. Да, Боже, нека тази вечер усетят всички. Усещам славата ти тук сега, Господи, вършиш чудеса, издигаш духа си над нас. Усещам славата ти тук сега, Господи, вършиш чудеса, изливаш духа си над нас. Айде, църква! Нас. Яфе, Рафа, Елохим, Жада, Ире, Адонай, ще се прояви, ще се прояви. Яфе, Яфе, Рафа, Елохим, Жада, Ире, Адонай, ще се прояви. Нека да дадем славата на Бога. Халелуя, Исусе. Сега ще ви помоля цялата църква от другата зала да се премести от сега. Има също уредби, ще сложим. Айде, църква, без никой да се отива, не искам никой да напусне залата. От другата страна на залата сме. Красимир, никой няма да пускаш, оттатък да се вместят. Ейче. Цар на моето сърце, ти си моя планина, където ще се подслоня, моя песен си.
Цар на моето сърце, извор на живот си ти, смисълът на дните ми, моя песен си. Ти си добър, добър.